Здравейте, хора! Не, не сте объркали канала. Нова година, нова рубрика, в която аз ще готвя и ще бъда вашата TikTok готвачка. Ще пробваме най-готините, най-шарените, най-тренди рецептите от TikTok и Instagram от всякъде. Аз ще ги пробвам. Ти ще ми да, ги готвиш ще ги, на мен. Аз просто ще ги готвя. Еми, той имаше рубрика Той готви, тя опитва. То, тя ще продължи, не. То, тя не да, е замряла, но просто да пробваме нещо ново. TikTok рецепти. Започваме с първата, която ще бъде и закуската на Стан днес. Какво ще ме гощаваш? Това, което ще правя сега е спагетени палачинки. Уу! Така си ги кръстих, защото самите палачинки ще бъдат като спагети. И тук съм си подготвила всички необходими продукти, за да направя сместа за палачинките. Пица, млеко, бак пуловер, брашно, малко олио. И тук в това ще сложа самата смес. Бе, ще видите. Няма да ви казвам всичко сега. Айде. Мога гледат си. Оне ден опитах се да щукам едно яйце, ето кога го ударих, то падна на цялото, кучето го облиза. Не искам да знам повече. Задължително така. Домашни яйца от свободно отгледани кокошки. Confidence, baby! Колко яйца слагаш? Ами аз ще си правя сместа и всички да мога да едем, не само ти. Петица. Чакайте, сега си взема уреда. Кой уред? Пак ли с този глупав уред? Че с това не можеш да го разбъркаш. Ами мога, айче. И за какво го изкара? Еми... Яйцата са разбити. Точно така, сега аз по принцип добавям прясно мляко. Колко? Еми на око всичко. Как така на око, бе? Ами така на око си правя сместа ти, какво си мислиш? Мисля, че имаш някакви грамажи. Нямам грамажи, всичко е на око. Специално за палачинките всичко е на око. Много е важно брашното да бъде пресяно. Пресято. Много е важно брашното, което ще сложим. Много е важно брашното, което ще сложим към сместа да бъде пресято. А, така. И да няма гъгрици. Няма бе. Това е ново. Аз слагам по мъничко, защото в процеса на бъркане всъщност преценявам дали трябва да се добави още брашно. Само че тази бъркалка за какво я взех? Не знам. За парлама. У мангиоса там всичко. Няма значение. Гледайте какво става. После аз съм бил сапет. Ей, какъв е смисъл? Ти си всяка труха изкарва от това нещо. Идеята е да останат тия бучките. Откъде преценяваш колко гъсто да е? Ами, аз знам как трябва да изглежда сместа. Е, сега ще видиш. Аз обичам да слагам и малко бак пуловер. Значи малко. Слагаш цял пакетче или не? Как цял пакетче? Е така съвсем мъничко да има. Добре. Страхотна си ти за рецепти, просто... Няма грамажи, не, няма нищо. Това на око... И разбира се, много важно да сложим и малко олио. Да, някои хора слагат и малко сол. А някои хора слагат и ванилия, по принцип. Така изглежда нашата смес. Снимаш ли? Да, ръката ти. Начина по който аз сама определям дали сместа се е получила е следната. Това го знам от мама. Е така, както направиш с черпака... Трябва нито да е много гъсто, нито да е много течно. Нищо не се видя. Това е изключително рядко. Аз не знам какви палачинки правиш ти с тази смес. Моля? Това е изключително рядко. Не е вярно. Това не е за палачинки смес. Това е палачинки. Ти така ли ги правиш тези палачинки до сега? Да. 10 години ми правиш така палачинки. Да. Господи, това е чиста чурба. Как ще е чурба? Не, това е... Нямам думи. Ето така изглежда самата смес. Нито е прекалено гъста, нито е прекалено течна. Чурба. Перфектна е. Абсолютна чурба. Перфектна е. Извинявай, ти кога си правя палачинки? Преди? Преди колко? Те срещна, да. Правих много хубави палачинки, обаче доста по-гъста ми беше сместа. Да, те са ставали дебели. Не са ставали дебели. Тойното учителката ме учила как да ги правя. Даже си бях взел специална скара на тефала една с... Незалепващо покритие, да си правя палачинки на нея. Сместа е, според мен, чудесна. Чурба. Нищо няма да стане от тази смес. Моля. Казвам ти. Сега изсипя... така. И сега е време за шоу. Да видим дали нашата смес се е получила и дали ще успеем да направим тези спиралки, за които Стан каза. Това ако са спагети, аз съм кон. Чакай, бе. Не, казах ти, че ти е много водниста сместа. И добре, ще добавим. Какво толкова? Те виж, тя се надува от бак пуловера. Mm-hmm.
Айди, кажи, какво стана сега с първият ти опит? Да, вярно е, трябваше точно за тази рецепта, трябва да се сложи повече брашно, за да се получи структура, да стане по-гъста сместа, бла-бла-бла. Тоест, иначе... аз бях прав. Да, но иначе за регулярните палачинки, които правя, не е нужно. Не, за твоите икономични палачинки, да я правиш по-скоро. Сместа за палачинки трябва да бъде гъста. Мен, Тонито учителката така ме е учила. Тонито учителката да дойде и ги направи. Много е важно сместа. Да се разламбуца. Само че този път аз искам малко олио да сложа. Сложи олио, да. По-българи го. Пастила се на целия тиган. Викаш малко по-добре е така, като структура. Тя ще видим. Пак се разлива, пак ти не е гъсто. Ни дай да ме дразниш. Трети опит. А, така, ама просто сгъстихме още. Но не се слага толкова олио, ние няма да пържим картофи. Ти правил ли си палачинки? Да, учиш има Тонито, моята частна учителка, как да правя палачинки и бях направил много хубави. Винаги при правенето на палачинки първата е... не става. Мен, при нас изяждаш. Вече 4 така опита. Глупости. Mm-hmm. Та рецепта ще е кръста Тонито учителката палачинки на спагети. Тонито учителката хубаво, че беше нейната смес. Ай, искаш структура. Е, супер много мазнички. Ай, давай супер. Сега без мас. Да не ги правим на целия тиган, защото да. Се трудно ги обръщам и ги разкъсвам, както ето това се разкъсвам. О, сега ще дойде при мен. Не, моля ти. Тръгнах тук да готвя, 5 човека ми звъняха. Да. След 150 опита вече... Не съм аз за тези инстаграм храни, аз съм по по-практичната част. Не, вижте какво хубаво, почнахме да ги правим тези спиралки, спагетки. Хоп. Ето и последното. Хоп. Иха. Вижте какви красиви стават. Да, супер. Добре, сега е време да сложим плодовете и да ги залеем с течен шоколад. И да опиташ, разбира се. Снимам, показвам ви хубавата палачинка, която Станислав си направи с гъстата смес, но вижте и тази, това стана, която... защото... А, така, нека сега да се види... Не, не, още нека една да ще направя. Не, още нека една да се знае, да се знае. Няма, не, това е, защото имаше масло и ми се запрети... Така, така, така. Слага се и да. Почваш. Хоп. Добре. Растилаш така. Искам да ми кажете в коментарите, мукни вече. Искам да ми кажете в коментарите дали на вас така ви правят палачинките или вие си ги правите по този начин. Аз така ги правя. Сега, след като вече палачинките са готови, така да е спагетите, махаме зеленото на тези ягоди, които си купил Станиславе. Ама те, извинявам се, много измили ги. Да, измити са. Добре. Така ли искаш или... Така. Така ти харесва. Да. Голямо ли ти е това? Да, с басамаци. О, Боже. По-ситненько. А, такачка. Бебит храни ти ли харесва? Не. Искам да бъдат по-манинки. Така? Да. Оли, наистина ли? Да. Но то това няма никаква красота в него. Е, добре, на мен така ми харесва. Така харесва да, ли ти? Да, супер. И следва най-приятната част, заливането с течния шоколад. Той да се беше разтопил някакъв. Не е разтопил, сега просто трябва да взема повече. Супер. Само дете тук малко се... Няма нищо. Моментът на истината. Оле, то много бе. Гледай какво става. Много вкусни. И с плодовете. Може би трябва за палачинка ред малко шоколад, малко плодове, за да има насякъде. Да, хубави са. Да. Хубава е. Но въобще цялостно ми харесва. Просто е голяма занимавка. Аз лично не бих се занимавала повече с това. Бих си правила нормални палачинки. Да, мисля, че направихме доста от това. Прекалено. Да. Много. Няма нищо. Хапни си, хапни си. Айде, преминаваме нататък. Ето цялата бъркотия. Аз продължавам, защото искам да си направя нормални палачинки. Сега ще си ги направя. След това ще си хапна и се връщаме тук в видеото с рецепта номер 2. Втората рецепта, която ще направим днес е по-здравословен вариант на чикън нъгетс. Знаете колко така са пилешките популярни. Пилешките хапчици. Да, тези пилешки хапки. Стан много ги обича, така че сега ще направим един здравословен вариант на тях. Трябва ни пилешко месо, което ще нарежа... Също сега ще видите какво ще правя. Няма смисъл да обяснявам предварително. Идеята е, че трябва да си направим кайма, тъй като никъде не можахме да намерим пилешка кайма. Също сега ще нарежа сега на много такива мънинки парченца, така че да може просто блендера по-бързо да се справи и да направи месото на кайма. Готови сме, така че сега да видим какво ще се получи с нашата пилешка кайма. Уф. Аз имам резерви. И аз. Получава ли се? Става. Дай на мен. Искаш. Слагам ръкавицата, защото започвам да умесвам готовата кайма с подправки. Започвам с сол, черен пипер,
Това са две чайни лъжички чесън на прах и това е една чайна лъжичка лук на прах. Също така ще добавя една чайна лъжичка от ето тази горчица. Е така, добре ли ти е? Добре. Айде. И сега почвам да меся. Оказва се, че с ръкавици аз не мога да работя добре, затова с голи ръце ще оформя нашите пилишки хапки и ще ги оставим в фризера за 20 минутки да стегнат. Да знаете, че ако навикнат в това, как беше? Мастър, не, черешката, черешката на тортата. Това ще им сготвим. Тик-ток меню. Трябва да си ти леко мокри ръцете да мога правиш кюфтаците. Малки чикън нагетс, нали знаеш какви ги имам? Колко малки искаш? Това са голями. Така, по-свитички. По-кръглички. Ими, да, както те, които са от това. От онзи ресторант. Това е. Добре. Фана ли му чалъма? Да, точно първо се така прави на една топчица и след това леко се сплесква отгоре. Идеални. Сега ще преправя и това. Браво, моята хубава тикток готвачка. Е, такива, нали? Да, това точно е така. Пилишките хапки са оформени и готови. Сега ги слагаме в хладилника за 20 минутки да се охладят. В фризера трябва обаче. А, фризера ли? Добре, да, фризера. Пуснах фурната да загрее на 220 градуса и междувременно ще си направим сместа, в която ще... Панировката. Да, ще оваляме нашите пилишки хапки. Започваме с 30 грама брашно. Ние няма да ги пържим, ще ги печем във фурната. Това е по-здравословният вариант всъщност, това е идеята. Ще сложим малко бак пулвер, една чайна лъжичка. Да. Тук вътре останала една чайна лъжичка. Да, така съм така си го преценила. Ще сложим една чайна лъжичка и чесън на прах. Тен, добре, стига толкова. Стига толкова, да не прекаляваме. И също така пушен червен пипер. Да, това може да си позволим. Така, сега разбъркваме всичко. Ако искате си ги направите люти, може да сложите и малко лют червен пипер. И да, става... аз купих по погрешка. Да, ние не искаме. И сол. Малко. Айде, малко сол. Сега щупвам едно яйчице и ще го разбъркам добре. Ето ги, бяха 25 минути във фризера. И сега едно по едно оваляме хубаво в разбитото яйце. След това в нашата смес, така хубаво. Панировчето. Да, това и слагаме е на... хартия за печене. Слагаме ги във фурната. Да, 220 градуса, 22 минути и на посредата трябва да ги обърнем. Хубаво, че съм аз да знам какво трябва да се направи. Айде, готови са. Разбира се, имат още малко брашно отгоре. Малко повече прекалихме с галетата. Ами ти ми каза да прекаля. Хубаво, вика, ги отупай. Хубаво. Е, нати хубаво. Да ти кажа, изглеждат много добре. Остава и така да са на вкус. Айде, време. Аз днеска съм само на нея палачинки от сутринта. Изглеждат добре. Хубави ли са? Да. Дали ще ми останат за мен? Хубави са, да. Ма, мисля, че чесъна им идва в повече, който сложихме. Ами, понеже ти обичаш по рецепти да готвим, това но е положението. Добре изпечени. Колко ти щеш да сложиш? Е, миналко. По-малко. Хубави са, не. Наистина са хубави. Като смелиш месото на кайма, различно е. Много добре. Мисля, че това си го правим и друг път. Ще си го правим. Ами, ще ми го правиш, да. Добре, айде. 10 от 10 му давам на това. Еми, това е. Така завършваме видеото. Надявам се да ви е харесало. Ако има нещо, тук там двете видеа, тук там нещо ще слушаш, тук нещо. И това е, айде, защото сме вече много гладни. А, от всяка има жила. Ще трябва да спрем това. Айде.